на 70-дешни постели от църква Шумен с текст записан в първото послание към солунците, 5 глава, 16-18 стих. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус. Чувствайте се поздравени с този текст от църквата, която обслужвате. А някой от вас иска ли да поднесе поздрави към църковата? Има ли такъв, който има готовност? Ако има гости, не виждам вдигнати ръце. Ами, тогава да пожелаем на всеки от вас и на себе си, когато се тръгнем от тук, ние пък носим поздрави от вас. Днес искам да споделя пред вас нещо, което рядко ние пасторите споделяме като отделна тема, и то е свързано с апологетиката. Чували ли сте този термин апологетика? Да, видях една вдигната ръка, благодаря. А ако все пак не сте чували, нека да дам едно кратко определение на думата апологет. Оттам и апологетика. Апологет е активен поддръжник или пропагандист на някакво мнение или теория. Страстен защитник на нечие учение и идея или мнение. Думата апологетика може да се преведе също като защита на някаква теза или учение. Това е стандартното определение, което успях да открия за думата апологетика. А тя идва от гръцката дума апология, което означава в защита. Защо ви споделям това? Защото на първите християни текстът записан в първото послание към Петър, 3 глава, 15-16 стих, всъщност е бил текста мото, когато са защитавали своята вяра. Ето какво е записано там. А почитайте с сърцата си Христос като Господ, като бъдете винаги готови да отговорите, но с кротост и страхопочитание на всеки, който ви пита за вашата надежда. Имайте чиста съвест, така че във всичко, в което ви удумват, да се посрамят онези, които клеветят добрия ви живот в Христос. Тези два текста стали основата на християнската апологетика. И тя е свързана с защита на Христовото учение, но не агресивно и нападателно, а аргументирано чрез изповед и дела. Така че, ако от днес нататък трябва да споделяте за апологетиката на християнството, считайте, че основният текст, около който трябва да коментирате за нашата защита на вярата, е записан в първото послание към Петър, 3 глава, 15-16 стих. Разбира се, от това, което знаем от свещеното писание, апостолите е трябвало да защитават своята вяра, и не само апостолите, всички, които са станали християни, от два вида врагове, външните, които са били езичеството, което тогава е било много разпространено, гностицизма, който тепърво е навлизал в света. Гностицизма, това е направление в науката, идва от думата гносис, познание. Тези, които са подкрепили гностицизма, са били учените по него време, които са се опитали да обяснят всичко това, което обяснява Библията, само че по научен път. Разбира се, това са външните врагове, които лесно могат да бъдат разпознати. Имало е и вътрешни, а именно лъжеучителите, които са се опитвали да навредят на новата вяра, наречена християнство. И много от нашите първи братия, а вероятно и сестри, е трябвало да защитят своето убеждение именно пред такива хора.
Текст, който е добре познат на всички нас, се намира в Деяния на апостолите, 20 глава, 29 до 30 стих. Аз зная, че след моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото. И от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят изоблачено, за да отвличат ученици след себе си. Именно от такива тайни и не тайни врагове е трябвало християнството да защитава своята позиция. Като говорим за апологетиката, трябва да кажа и още нещо, че в съвременния свят, за по-ранния, не мога да съм сигурен, че точно така са класифицирани, има две основни направления в апологетиката. Първото направление е направлението на фидеистите, които смятат, че всичко в християнското учение е необходимо да се приема само чрез вяра. Но тук е редно ние като мислещи християни да преценим много добре, че много злодеяния са ставали именно на базата само вярване. Достатъчно да споменем кръстоносните походи и това мисля, че е достатъчно добър аргумент, за да смятаме, че само с вяра ние достатъчно се приемем всичко това, което ни се споделя. Второто направление са рационалистите. Те са убедени, че има много доказателства, които потвърждават истинността на Библията. Например, археологическите разкопки и голям брой древни писмени източници свидетелстват, че описаните в Стария и Новия Завет исторически събития са достоверни. И те са прави. Без тях няма как да разпознаем много неща от свещеното писание, които на нас не звучат много чужди. Съвременните данни от геологията и палеонтологията говорят, че на Земята наистина е имало гигантски катаклизми, като всемирния потоп, физиката, астрономията, биологията също показват правилността на изложените знания в тези области. И тук всеки един от вас може да се сети за примери, които аз няма да предложа сега. Но дори най-изтъкнатите рационалисти твърдят, че по някакъв начин не можем да разберем как е възникнал света. Тоест, пак стигаме до първата идея, че трябва да се приеме с вяра. Следователно, отговорът на този въпрос се определя единствено от нашата вяра. Аргументът е следният. Това събитие нито може да бъде възпроизведено, нито на него е присъствал някой човек, който да засвидетелства как е станало всичко това. От този кратък уводен коментар за себе си, предполагам, вече съгласите с мен, извадим следният извод. Нито фидеистите, нито рационалистите могат да бъдат възприети като еталон. Трябва да приемем и двете направления. Доверяваме се на Библията, че това, което е казано в Свещеното писание, е вярно, но търсим доказателства, за да докажем, че нещата, които са неразкрити за нас, са факт. И ще ви задам един такъв неразрешим казус. Представете си Ной, построил кораба, по някакъв свръхестествен начин поканил всички животни и изведнъж на едно място се оказват птици и насекоми. Според вас колко дълго могат да оцелеят насекомите в присъствието на птиците? Вероятно за няколко часа или денонощие птиците ще решат проблема с присъствието на насекомите. Така ли? Но ние виждаме, че те са оцелели. Можем ли да открием библейско доказателство как все пак е възможно това да се случи, защото на практика е невъзможно?
Моля? Точно така. Присъствието на Бог всичко е възможно. И ако Бог помогна на Данаил да оцелее в роба на лъвовете, то е възможно и при насекомите това да се случи. Искам да ви рекламирам една книга. Това е компилация от много от писанията на Елън Уайт и носи заглавието «Свидетелство към проповедници и служители на Евангелието». Рекламирам я, защото от многото книги, които съм чел от Елън Уайт, тази ме е грабна с първите страници. Не знам дали защото авторите са избрали онова, което лично мен ме привлича от нейните писания, но искам да използвам два цитата от тази книга, за да ви представя идеята за апологетиката при първите християни. Чета това, което е записано на страница 64 и 65. Започват обаче да действат като свидетели на истината, без никакво оръжие, освен Божието Слово и Божия Дух, за да триумфират на всяко противопоставяне. И втория цитат. Деяния на апостолите от 3 до 5 глави разказват за тяхното свидетелство. Онези, които са отхвърлили и разпънали Спасителя, очакват да видят учениците му обезсърчени, оплюмали и готови да се отрекат от своя Господ. С удивление чуват и ясното и смело свидетелство, дадено със силата на Святия Дух. Думите и делата на учениците представляват думите и делата на техният учител. Всички, които ги чуват, казват: учили са се от Исус, говорят като Него. С голямата си сила апостолите свидетелстват за възкресението на Господ Исус и върху всички тях почива голяма благодат. И в двата цитата, които ви предложих, откриваме точно тази идея. Безстрашно да защитиш своята вяра, но без да бъдеш агресивен спрямо останалите, както четем от Свещеното писание, са постъпвали противниците на християнството. В книгата Деяния на апостолите имаме няколко примера, ще прочита само единия, за да обобщя смисълът на апологетиката в християнството. Деяния на апостолите, 18 глава. И там стихове 27-28. И когато той се канеше да замине за Ахая, братята го насърчиха и писаха, като учениците да го приемат. И той като дойде помогна много на повярвалите чрез благодата, защото силно опровергаваше идеите и то публично, като доказваше от писанията, че Исус е Христос. Какво се крие за думата силно, не мога да кажа, но вярвам, че е било аргументирано, така както може да го направи Павел. Ако поне малко съм ви запалил за апологетиката, моля ви, направете всичко възможно, ако не след това, то през седмицата да откриете други такива моменти от Свещеното писание, където апостолите са защитавали своята вяра. Заявите, че това направление не случайно е част от християнската история и се учи в университетите като дисциплина, когато трябва да завършиш като религиозен работник, пастор, учител и така нататък. До тук беше увода. Сега да проверим нашите познания. Колко души от вас се сещат какво пише в Лука 16 глава от 1 до 12 стих? На мен не е лесно, защото го имам записан. Там е записана притчата за неправедното богатство. Ориентирахте ли се вече какво е това? Предполагам, че или не сме слушали тема върху тази притча на Исус Христос, или ако сме слушали, тя ще е много обща. Ще се опитам
с материалите, които съм открил за себе си, да ви представя как можем апологически да защитим нашата вяра. Защото тази притча има много подводни камъни. Лука, 16 глава. От 1 до 12 стих. Тези, които ползвате библиите и при вашите библии има заглавия, ще прочетете, че тази притча се казва притчата за нечестивия управител. Ние знаем като неправедното богатство, ще използвам адвентната терминология. Каза още на учениците си. Един богаташ имаше настойник, когато наклеветиха пред него, че е разпилял имота му. И той повика и му каза, какво е това, което слушам за теб? Дай сметка за настойничеството си, защото не можеш вече да бъдеш настойник. Тогава настойникът си каза, господарят ми отнема от мене настойничеството. Какво да прави? Нямам сили да копая, а да прося ми е срам. Сетих се какво да направя, за да ме приемат в къщата си, когато бъда отстранен от настойничеството. И така, като повика всеки от длъжниците на господаря си, каза на първия, колко дължиш на господаря ми? А той отвърна, 100 мери елей. И му каза, вземи разписката си, седни бързо и напиши 50. След това каза на другия, а ти колко дължиш? А той отговори, 100 мери жито. Каза му, вземи разписката си и пиши 80. Господарят му похвали неправедният настойник за това, че е постъпил остроумно, защото синовете на този век са по-остроумни спрямо своето поколение от синовете на светлината. И аз ви казвам, спечелете си неприятели посредством неправедното богатство и когато се превърши да ви приемат във вечните селения. Верният в най-малкото и в многото е верен, а неверният в най-малкото и в многото е неверен. И така, ако в неправедното богатство не бяхте верни, кой ще ви повери истинското богатство? И ако в чуждото не бяхте верни, кой ще ви даде вашето? Така прочетена притчата, първото нещо, което прави впечатление е, че Исус Христос насърчава некоректната търговия, некоректното настойничество и всичко, което съпътства с този вид манипулация. И то е неприятна манипулация. Имаме настойник, който злоупотребява с доверието на своя господар. Така ли ви звучи причина? В общи линии да. Въпросът е, възможно ли е Исус Христос да насърчава лъжата? Отговорът е не, категорично не. Не може този, който е казал несвидетелство и лъжливо против ближния си, да каже сега аз ви позволявам, отварям тук една вратичка, поставям ви един анекс, правете го, когато сте в затруднение. Тогава аз ще затворя едното око и няма да ви го зачита за грях. Това е невъзможно за Исус Христос. Тогава питаме, какво иска да каже Исус? И тук на помощ идва апологетика. А апологетиката обикновено задава много въпроси. И то въпроси, за които много често ние даже не се сещаме. Аз ще задам обаче стандартните въпроси, на които ще дам моите отговори. Ако вие имате свои отговори, може да ги получим. Първият въпрос. Какво е да си настойник? Като християни, можем ли да кажем какво е настойничеството? Моля? Поверена отговорност към нещо. Точно така. Поверена отговорност към нещо, което не е мое. То е чуждо. И аз трябва да го стопанисвам така добре, сякаш го правя за себе си. Нали? Не знам дали сте чували историята, набързо ще я пресъздам, за един много добър майстор от Ориента, който вече искал да излезе в пенсия и казал на своя работодател, искам да спра да работя, затова моля да ми позволиш да се оттегля.
Неговия работодател казал: добре, но имам една последна молба, понеже ти си много добър майстор, искам да направиш една последна къща за мен. А той е бил строител. Човек казал: добре, що ме последна? Купил най-некачествения материал, използвал най-кривите гвозди, които могъл да намери. Просто къщата е правил, е така, като за последно, както се казва. Когато приключил с строежа, казал на своя господар: ето ти ключовете, ако тогава имало ключове, къщата е твоя. А той му казал: благодаря много, виждам, че се справя много добре, тук се оставя прозорче, тук има вратичка, тук има това, там е това. Но трябва да знаеш, че тази къща е за тебе и аз ти връщам ключове, защото искам да ти я подаря за това, което си направил за мен. Тогава настойникът казал: е, ако знаех, че е за мен, ще я да купя най-скъпия материал, най-хубавите гвозди, най-хубавите прозорци. Три характеристики за добрия настойник. Първо, положението на настойника е много отговорно. Настойниците биват избирани за такива поради тяхните способности и получават уважението и доверието на собствениците заради свършената работа. И си спомнете Йосиф, когато беше в дома на Петефрито. Второ, настойниците знаят, че онова, което им е било поверено, принадлежи на собственика. Това, което и вие казахте. Това е най-съществената разлика между настойник и собственик. Настойниците разбират своето положение. Истинският настойник разбира своето положение. Трето, когато настойниците вземат за собствена употреба онова, което им е било поверено, връзката на доверие между тях и собственика се разкъсва и настойниците биват освободени. Това са трите основни характеристики за един настойник. А в нашата притча имаме такъв, който до този момент, най-вероятно вече в неговите старини, е бил изключително коректен настойник. Тогава задаваме следващия въпрос. Кой го е наклеветил? Отговорът, който аз бих дал, е този, който искал да му вземе мястото. Най-вероятно. Но нали ви прави впечатление, че той не е казал истината, той го е наклеветил. Казал е нещо невярно. Въпрос. Защо господарят е повярвал на клеветника? Имал ли е основание за това? Самият господар. Настойника, давал ли е повод господарят му да се съмнява в него? Вие как мислите? Причта ни не дава такъв отговор. Ние трябва просто да го измислим по някакъв друг начин, който би трябвало да удовлетвори нашата защита. Още един въпрос. На този го оставам без отговор. Но задаваме още един въпрос. Защо настойникът се опитал да ощети господаря си? Правилен ли е въпросът? Според мен не. Защото той не го е ощетил. Тъй като идваме до следващия въпрос. Ако го е ощетил, защо господарят му не го е завел в Синедриона и да го осъди за кражба? Напротив, текста казва: и господарят му похвали неправедният настойник за това, че е постъпил остроумно. Къде всъщност е проблем на тази притча? Ако можем да кажем, че има проблем. Онова, което открих за себе си, е свързано с идеята за неправедното богатство. Коментарът казва така: неправедно богатство и неправедно съкровище, коментарът го уеднаквява, тъй като те са еднакви думи, синоними. На друго място думата е преведена като непостоянно, в смисъл, говорим за неправедното богатство. Е преведено като непостоянно в смисъл, че ако се облегнеш на него, може да те подведе. Тоест това е богатство, което може да го имаш, ама може и да го нямаш.
Думата, преведена тук в притчата като богатство, е в първообраза на думата мамон. Същата, която се среща в края на стих 13 от нашата притча и в Матей 6 глава 24 стих. Матей 6 глава 24 стих гласи следното. Никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се превърже, а другия ще презира. Не можеш да слугуваш на Бога и на мамона. Не можеш да слугуваш на Бога, но не можеш да се облегнеш на това непостоянното, което е временно, което може да го има, но може и да го няма. Думата по произход е сирийска и означава богатство. Като нещо, на което човек е склонен да се облегне, понеже е производно на думата, която означава да се обляга. От този малък анализ става ясно следното. Богът Мамон е божество, на което иска хората да се облегнат на него, но той може и да ги подведе. Може да им даде това, което те искат, но може да не им го даде. В еврейският език тази дума е навлязла като неправедно богатство, което означава, че това е богатство спечелено с неправда. Лъжебогатство, на което ако се довериш, може да те подведе. Съвременният аналог на такова неправедно богатство е лотарията. Ти може да спечелиш от лотарията и ако разчиташ, че винаги ще печелиш от лотарията или участие в други хазартни игри, може и да спечелиш, но може и да не спечелиш. Следователно, от всичко казано тук, неправедното богатство е нещо, което ти, ако се облегнеш на него, то може да те подведе. И може никога да не го имаш, а може и да го имаш. Това е идеята за неправедното богатство. И сега същината на всички въпроси, които дадохме. Ще се опитаме заедно да открием къде се крие корена на разказа на Исус Христос, на притчата. На първо място, ние сме абсолютно сигурни, че настойникът не е ощетил своя господар, защото не е бил осъден за това. Второ, според Моисеевият закон или онова, което Бог дава на Моисей, имаме една специална графа, която се нарича лихварство. И там Моисей съветва какво трябва и какво не трябва да се направи. Затова в книгата Изход, 22 глава, 25 до 27 стих. Ако дадеш във заем пари на някой свой беден съсед, сред моя народ, да не постъпваш с него като заемодател, нито да му налагаш лихва. Ако вземеш в залог връгната дреха на ближния си, до залязване на слънцето да му я върнеш, защото това е едничката му завивка. Това е покривалото на тялото му. С какво ще спи? И като викне към мене, аз ще чуя, защото съм милостив. Вторият текст, подобен на този, се намира във Второзаконие, 23 глава, 19 стих. Второзаконие, 23 глава, 19 стих. Да не вземаш на брат си с лихва, било пари с лихва, храна с лихва или каквото и да е, или каквото и да е друго нещо, което се взема с лихва. Втората важна идея за нашата притча е, че ние трябва да търсим коренът на тази притча в лихварството. Дали то съществува или не съществува по времето на Исус Христос.
Мойсей категорично забранява евреин да дава на друг евреин пари с или храна с лихва. Защото ако го направи това, аз ще видя, понеже съм милостив, ще въздам. Ето ви и коментара върху времето на Исус Христос. В Стария Завет Бог беше забранил на евреите да заемат на братята си евреи с лихва. По тази причина никой нямаше интерес да дава заем, щом не може да спечели нищо от него, а само да бъде върнат. Съответно и евреите не даваха. Но намериха начин да заобиколят това. Например, идвам при теб и ти искам заем, но ти ми казваш, че нямаш. Тогава аз ти предлагам да ми дадеш, а пък аз ще ти върна 20% от това, което си ми дал. Това се нарича комисион. Не е лихва, а е комисион. Защото не ми предлагаш ти, а ти предлагам аз. И вече не е лихварство, а не е взаимопомощ. Тогава ти, който даваш заема, се съгласяваш, защото не подлежиш под ударите на съдилището или на Синедриона. Аз съм доволен, че ще взема заем, ти си доволен, че ще получиш нещо от мен. Така се е родила комисионната. Само, че не се заемали тогава само пари, а и други неща, като жито, масло и други хранителни продукти. С течение на времето се е оформило нещо като ценоразпис за комисионните. Това, разбира се, е вървяло негласно. Всички го правили, но никой не говорил за това. И когато настойникът попрощаваше, той не стреляше на посоки. А в съответствие с това разписание. На житото е било 25%. Затова и настойникът от 10, от 100 мери намалява на 80. На маслото е било 100%. Затова настойникът опростява половината. Всъщност, орязва комисионните на господаря си, да той трябваше да се задоволи само с онова, което беше дал. Затова и нямаме съдилище. Защото, ако господаря каже, той ме ощети, тогава ще трябва да посочи себе си като лихвар. Ако той посочи себе си като лихвар, тогава попада под ударите на Моисеевия закон. А щом попадеш под ударите на Моисеевия закон, там прошка няма. Така, притчата за неправилното богатство или за нечестивия настойник всъщност е изобличение спрямо лихварството, което негласно се е ширило сред богатите евреи. И когато Христос разказва тази притча, на нас тя не е чужда. При първи прочит, ние си представяме, че Христос насърчава за нелоялност прямо твоя господар. Но ако живееш в контекста на еврейския народ, тогава тази притча ще ти звучи много правилно, много коректно. И ти ще осъзнаеш какъв е смисъл. Притчата обаче не завърши до тук. А ако си спомняте, предполагам, че ще го направите, Христос продължи като насърчи своите слушатели с още нещо. Девети стих. Евангелието от Лука, 16 глава, 9 стих, там е записано. И аз ви казвам, спечелете си приятели посредством неправедното богатство и когато се привърши да ви приемат във вечните селени. Сега задаваме следния въпрос. Кое за мен християнина
в днешния свят е неправедно богатство. Имате ли идея? Хем е богатство, хем е неправедно. А и Христос казва, трябва чрез него да спечелите приятели. Ще ви дам два примера. Единият е смешен, другият е сериозен. Представете си, че както вървите изведнъж от небето, пред вас пада един куфар пълен с пари. Това какво богатство е? Неправедно, защото допреди една минута го нямахте. И ако сте се облегнали на него, то ще ви подвеждат, може и да не ви падне един куфар с пари. И като ги имате тези пари, какво правите с тях? Обикновено ние задоволяваме нашите нужди, след това презадоволяваме нашите нужди, след това задоволяваме нуждите на нашите роднини и ако остане нещо, го даваме на Бог. Или поне такова е мислите на българина, да не казвам, че всички сме така. Това е шеговитият пример. Реалният пример. Че неправилното богатство, което ние имаме, са нашите дарби, които Бог ни ги е дал. Защото допреди времето да сме се срещнали с Бога, е било възможно да не знаем, че съществуват такива дарби в нашия живот и те никога да не се развият. Но ние не сме се облягали на тях. Или ако сме си мислили да се облегнем, не, аз ще след време ще стана знаменит професор, а може и да не стана. И като стана знаменит професор, ще бъда много известен, а може и да не стана много известен. Тогава ще сбъркам, защото това неправедно богатство, то е непостоянно. То не е мое. Също нещо е и с красотата. Една неприятна операция, инцидент по пътя, паднала саксия от покрива и проваля моята красота. Това е неправедно богатство. Но ще се конкретизирам около това, което е важно за мен като християнин. Неправедното богатство, което Бог ми е дал, са моите дарби. И ако днес имам определени дарби и служа на Бога с тях, за да печеля приятели, ако утре се откажа от Бога, той с пълно право може да ги отнеме от мен. Защото това богатство не е мое. То е на Господаря. Аз трябва да го стопанисам това богатство. И не да злоупотребя с него. Коментар от Елън Уайт. Трябва да се правят посещения, да се произнасят молитви, да се проявява съчувствие, цялата църква да практикува благочестие в сърце и чрез ръце, ако искаме делото да бъде извършено. Можете, общувайки с ваши приятели по приятен начин, да говорите за скъпоценната библейска истина. Лесно ли е това? Лесно е. Но се замислете, само преди времето на благодата, някой от вас да се е събирал с болни хора и да се е молил за тях? Не, поне аз не съм го правил, защото и на ум не ми е идвал, че мога да се моля с вяра за изцелението на болни хора. Сега го правим и това е богатство, което ни го е дал нашия Бог, Исус Христос. 10 стих казва, верният в най-малкото и в многото е верен, а неверният в най-малкото и в многото е неверен. Отново коментар от Духа на пророчеството. Малко хора осъзнават влиянието на малките неща в живота за развитието на характера. Нищо в ежедневието не е всъщност малко. Различните обстоятелства, които срещаме ден след ден, са предназначени да изпитат нашата вярност и да ни подготвят за времето, когато ще ни бъдат поверени по-големи неща. Като се придържа към принципа в делата на всекидневния живот, умът свиква да се придържа към изискванията на дълга, а не към удоволствието и наклонността. Така дисциплинираните умове не се поплащат между право и грешно, като тръстика разлюляна от вятъра. Те са верни на дълга, защото са възпитали в себе си навици на преданост и истинност. Чрез верността в най-малкото, те са придобили сила за верност в големите неща. Това е цитат от Нивата патриарси и пророци.
и сега да изповядам нещо пред вас. Няколко пъти ми се е случило, но последния път така ме жегна, че реших повече да не го правя. Без значение кога и какво е било, извърших нещо добро за Бога. Това, което направих, го приключих някъде около 11 часа и си казах, днес свърших едно добро дело. Сега следобед мога да се почина. И наистина цял следобед лентяйствах. Не правих нищо. Като не правих нищо, не разбирайте, че съм спал. Просто нямах активен живот. Четах, гледах из интернет разни неща, пилях си времето. В края на деня ми се наложи за няколко часа да свърша три неща и то с такова притеснение, че си казвам, ако не бях лентяйствал след обеда, бях свършил тези неща, ще да им бъде по-спокойно. Бях изключително товарен. Просто психиката ми едва издържа. И си казвам, от този момент нататък ще се дава време за почивка, но не и време за безделие. Защото нещата, които трябва да ги свърша във време на спокойствие и мир, и не го направя, ще трябва да ги извърша във време на безвремие и на притеснение. И последното нещо, което искам да приключа, за да завърша тази притча, е верността в истинското богатство. Онова, което всички ние имаме, а това е нашия Бог, Неговото Слово и дейността, която извършваме за Бога, т.е. работата с другите и за другите. Примерът, който искам да ви посоча е Павел, Ефесяни, трета глава, 8 до 12 стих. На мен, най-нищожен от всички светии, се даде тази благодат да благовестя между езичниците неизследимото Христово богатство и да осветлявам всички в наредбата относно тайната, която от векове е била скрита от Бога, Създателят на всичко. Така че на небесните началства и власт да стане позната сега чрез църквата многообразната премъдрост на Бога, според предвечното намерение, което Той изработи в Христос Исус, нашият Господ, в когото имаме своето дръзновение и достъп с увереност чрез вяра в Него. Текста е писан във времето, когато Павел е бил затворник. Нали си представяте ситуацията? Всеки един от нас може да бъде затворник и да си каже, край с моята духовна кариера. От тук нататък нито мога да бъда проповедник, нито мога да бъда апостол. Нищо. Но точно тук виждаме дразновението на Павел. Аз, който съм в окове, пиша на вас, които сте свободни. Имах тази благодат. Нека не напуска вас. Използвайте времето, когато сте свободни, защото ще дойде време, когато може да бъдете като мен затворени и да не правите нищо. Използвайте богатството на свободата, която имате. Бог ви е дал тази свобода. Бог ви дава това богатство. И аз бях свободен, но днес съм затворник за Исус Христос. И не спирам да работя за Него. Пиша. Всички знаем историята. Той е посрещал и гости там в къщата, в която е бил според Деяния на апостолите и проповядал на много хора. Но си представете и още една идея. Павел е затворник, вероятно околан, за да не избяга. И там има войник, който го охранява. Представете си, че е възможно, аз мисля, че е възможно, но не съм убеден за себе си, че тези войници, които са го пазени, не е бил един единствен. А всеки ден са се сменили. Да не казвам, че караула се сменя през 2 или 3 часа. Ако е бил 2 години затворник и всеки ден се сменял поне по един войник и Павел е проповядал на всички тях,
Това означава, че една голяма част от гвардейците на Римската империя са били научени на нещо от Евангелието. А Павел знае какво да каже и на кой какво да направи. Какво да каже на Петрите. Така, в обобщение на всичко, което казах до тук. Бог ни поверява, първата идея, Бог ни поверява чуждо богатство, което не е наше. И ние като добри настойници трябва да се възползваме от него, защото един ден господаря ще изисква от нас да дадем сметка за това, което той ни е дал. Това могат да бъдат духовни дарби, могат да бъдат финансови възможности и много други неща. Няма да конкретизирам. Всеки един от нас може да си извади извод за себе си какво Бог му е дал. И второ, той ни го е дал. Защото това, което ни предлага господаря, е да спечелим приятели. И то приятели не само за нас, но и за господаря. Завършвам с текст записан в Лука. Евангелието от Лука. 11 глава. От 5 до 8 стих. И каза им, ако някой от вас има приятел и отиде при него посред нощ и му каже, приятелю, дай ми назаем 3 хляба, понеже един мой приятел дойде от дома от път и няма какво да сложа пред него, и ако той отвътре отговори, не ме безпокои, вратата е вече заключена и децата ми са с мен в леглото, не мога да стане да ти дам, казвам ви, че даже ако не стане да му даде, защото му е приятел, то поради неговата настойчивост ще стане и ще му даде каквото му трябва. Какво бих направил за приятелят си? Остава без отговор този въпрос. И последен, Евангелието от Йоан, 15 глава, 14 стих. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Амин.